Започва часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев. Здравейте! Вече сте във времето часа по финанси с мен Светозар Гледачев. Доста време не се видяхме, доста време нямаше. Разбрах, че на много хора съм липсвал, за което благодаря. Това е хубаво в края на краищата. Намислете си вашите въпроси. Първо ще почна да говоря за коронавируса. След това ще мина за мерките, след това ще мина за вакцинацията и след това ще мина за икономическите последствия. В следващото предаване на следващата година ще говоря за какво ни очаква през 2021 година, защото то няма да е хубаво. Изобщо никак няма да е хубаво. Аз се опитам, както винаги до сега вече почти 15 години, предупреждавам месеци напред или години какво ни следва и който така следва моите съвети и прогнози, прекарва и болести, и кризи, и финансови сътресения по-лесно от другите. Нещата са много простички. Пак казах, всеки човек изказва субективно мнение, включително и аз. Затова тези, които от малко време ме гледат, нека да не ми вярват, а просто да си запомнят какво се казва така във времето. Аз казвам и да го запомнят и да видят. Един път, два пъти, три пъти, пет пъти, 10 пъти, случва ли се или не. И чак тогава, ако имат желание, могат да повярват. Но аз знам по много канали, че за тия 15 години много хора са ми повярвали и следват тези неща. И сега да ви кажа, защо ме нямаше 20 и няколко дена? Още от март месец аз ви казах, каквото и да правим, каквото и да струваме, както и да се криеме, коронавируса ще мине през всеки от нас под една или друга форма. Нека редовните зрители да сетат. Ще мине пред всеки от нас. Е, мина и през моето семейство. Да, ще чуя един зрител и ще продължа за там, защото нещата са свързани. Да, моля. Да, моля. Ало? Да. Искам да направите един финансов така анализ на това, което ще ви кажа. Аз не съм го измислил, а го чух по информационните агенции на Съединените американски щати и какво съдържа това съобщение. Съдържа, че Доналд Тръмп, Конгресът на Съединените американски щати, е гласувал тази заявка, която направи Доналд Тръмп, от 900 милиарда долара. Да. И Доналд Тръмп го подписал вчера това нещо, значи закона влиза в сила. И си спомням, няма да кажа, само ще ви кажа, че това се отнася за хора, които имат месечен доход от 6500 долара, а годишен 17500. Само ще кажа една фраза от Сервантес в неговото произведение Дон Кихот. Когато Дон Кихот в една кръчма казва: свободата, Панчо, свободата. На върха на копието. В един разговор, а пък в това време Санчо Паз казва: ама и салама си го бива. Да, добре. Това е реклама, това не го е казал, това е реклама на една благоевградска фирма месарска, а това не е в Сервантес Дон Кихот. А оригиналното е, че свободата е на върха на копието. Така, сега, точно за това ще говоря после и за това ви казах, че понеже тия финансови мерки ще отприщат една поредица от събития, които са. Но нека да говоря едно по едно, нещата са свързани. Та. Сега, казах ви, че през всеки ще мине, за да се спре такава инфекция, такъв вирус, няма други средства. Срещу вирусите няма лечение. Срещу никой.
Всеки организъм се справя сам. Няма да дигам, не звънете. Тук половин час, моля ви се, не звънете. После ще ви дам поне 5-10 минути, ще ви кажа предварително кога да звъните. С всички вируси. И така. Моето семейство мина през коронавируса. И какво научих аз от целият този житейски урок? Защото всички болести са философско понятие. Нека хората, които не разбират, да помълчат и да се опитат да не пречат на другите, които искат да погледнат философски на живота. Колкото и да е странно, болестите са неизменима част от човечеството и от човека. Те са присъща част. Най-големите медицински умове в света, във всички сфери, казват, че практически няма здрав човек. Това да знаете. Практически няма здрав човек. Това е, те му казват хомеостаза, това е временно състояние, в което ние се чувстваме добре и така нататък. И сега да ви кажа кои уроци аз се научих, бях относително подготвен за такова развитие на нещата и какви уроци научих аз. И да ви кажа нещо. Не се плашете от коронавируса. И те много сега ще скочат, ма как, ма хора умират. Сега ще ви кажа някои неща. След месеци ще видите какво ще се случи. Още март месец ви казах, че за да се тълкуват правилно цифрите и данните, ще трябва една година, март месец до година или юни. И сега ще ви дам някои прогнози, но по-нататък. Така. Коронавируса потича при различните хора по различен начин. По една или друга причина, моето GP е много добър лекар и има много познати и приятели лекари, а познати още повече, включително едни от водещите лекари в България. Така че успях да събира информация и да консултирам най-доброто, което горе-долу може да има. Тук да ви кажа това нещо, за да знаете. Знаете ли, че в някои софийски болници, в отделенията на COVID, няма починали, а в други има много? Няма да им назовавам болниците, защото хората ще отидат натам. Първо. Второ. Паниката е по-страшна от самата болест. Паниката наистина е супер страшна. Колкото и да бях подготвен психически и аз и семейството ми да знам, че така, когато дигнеш температурата, когато почнат проблемите, си викаш, а ще съмрели. И отваряш вестника, т.е. където и да, каквото и да отвориш, телевизия, насякъде починали. В този период, в който моето семейство беше болно, аз съм вече 20 дена след това, аз съм след криза и 10 дена ми е карантината, тя свърши на 20-те, аз съм на 15-тия ден. Вече така. И тук ще ви кажа. Приболедуваха го цялото семейство, в един апартамент живеем, аз не се разболях. И това го има. И това го има. Тоест, искам да ви дам надежда и по-лесни начини за справяне с кризата. Дори и да ви удари коронавируса, аз ви казах, дали сега, дали на пролет, дали на есен, вие ще си обмените генетичната информация с този вирус. Ако се вакцинирате, правите абсолютно същото. Размяна на генетична информация. Така че вие никой няма да се размине. Много малко ще са тези дечи минат между капките. И сега, 8%, понеже когато имам проблем, аз се задълбавам колкото мога и колкото ми дават интелекта, знанията и разбиранията, навътре в проблема. 8% последните данни сочат, че няма да се разболеят никога от коронавирус. Те просто... Сигурно вече сте разбрали, там има едни ацептори, дето се прилепват към червените кръвни телца, просто не се прилепват. Защо? Нито учените знаят, нито аз знае, няма значение. Но това е напълно нормално.
8% никак не е малко. Никак не е малко. Това са 500-600 милиона души в света. Така. Искам и друго да ви кажа. За... Гледайте от абсолютно, гледайте и на болестта, на всяка болест, гледайте като наука. На всяка криза, гледайте като на поука. Но трябва да се научим всички уроците. Значи от болестта, в момента медицината беше почти на заден план. С коронавируса държавите хвърлиха големи пари за изследвания, включително и България, защото ви, в предишни предавания съм ви казал, откривателя BioNTech, който е турчин, но преподава в Харвард и на други места, и жена му, всички, е с 4 милиарда и половина долара. Сахин се казва. Тоест, за да разберете, че хората не се делят така расово дискриминирани, да всички се юрнаха да в тези нови дисциплини, да намират нови лекарства, нови начини и така нататък. И сега ще ви кажа една прогноза. Ще смесвам малко нещата. 2021 или 2022 се очаква да има пробив в лекуването на рак. Моето мнение е, че то има такова още преди 100 години, но се очаква тоталния пробив. Защо? Защото точно заради коронавируса се направиха нови изследвания, нови анализи и не всеки ден са в стотици страни на света, не в 5, не в 10. Във всички страни на света почнаха да се борят с този проблем. И тръгнаха по различни начини и това е принципа на мозъчната атака и ще доведат до много научни пробиви. И ви казах, очаква с рака да е единия от следващата година. Ето ви една положителна новина. Тоест, окончателно анализиране генетичната структура на рака, защо, как става и как да се борим с него. Въпреки, че пробиви до сега има, но тотално решение. Да, всеки час, не си спомням анализите, които прочетах, но излизат хиляди публикации за нови научни открития за коронавируса. На час, не на ден. Така. И пак ви кажам, новата ваксина на Pfizer и BioNTech е технически, технологически абсолютно нова. Няма такава в света. Като стигнем до ваксините, ще ви обясня и за нея. Няма такава. Затова разликата между нея и другите ваксини, те са 4 основни вида, но тази Спутник и така нататък, руската, е старите методи от едно време. Тоест, тук един наш лекар правилно даде сравнението. Разликата е като Мерцедес и Москвич. Спутник 5. Така. Връщаме се на лечението. Принципно, след като се дигна температурата, искам да ви кажа, че кой от вас си представете е карал грип, ама истински грип. Не хрема, не кашлица, не настинка, не неразположение, а грип. Грип, който те сваля на легло една седмица, ама точно една седмица. Между 5 и 6, 7 дена минимум, по-малко от 5 дена няма. Дето болки в краката, в мускулите, дето не ти са живей, не може да... Просто имаш чувство, че ще умреш. Това е грип тип А и Б. Искам да кажа, че през живота сега съм изкарал 2 или 3. А повечето хора даже и един не са изкарали. Но затова ви казах колко грипа е много тежко болесно състояние. И сега точно това ви казвам, правилно да разтълкувате думите ви. Коронавируса е много по-леко. При всички. Абсолютно при всички. Защото не знаете с какво го сравнявате. С другия тип грипната вълна, А и Б, която идваше винаги февруари-март месец и което се разболяваха много хора. И другото, което не знаете, че тогава и много хора умираха, но никой никога нищо не тръбеше. Никой нищо не тръбеше. И никой нищо не правеше, освен учениците. Така.
в 95% да ни каже и повече се понася в пъти по-леко от грипа. Не, че аз ви казах, няма хубава болест, няма добра болест. Но на болестта е пулк. Повтаряте постоянно, защото всички го знаете мисълта на Ницше. Това, което ни убива, ни прави по-силни. Хем го знаете, но сега го разберете. Че е по-добре даже да прекарате вируса и да имате имунитет, отколкото да не го прекарате. И ето тук веднага правя скобки, защото така ще следете цялото изложение. Ако грешките на правителството, ма това са грешки, аз ви казах, грешките и на западната, и на изобщо на световната демокрация на света, е точно, огромната грешка е точно в това. Затвориха на март месец, когато заболелите бяха един на един милион в България. И, починалите, не заболелите. А в момента са 368 за последния месец на 1 милион души. Тоест 368 пъти. А тогава на затворих, помнете си, между градовете, между Банско беше затворено. Тотално неадекватни мерки. Но това не е само заради нашата плюс. Така беше във всичките държави. Тоест, когато съседите го правят и ти не можеш да го правиш, защото политическата обстановка изиска това. И ако беше, както направиха Швеция, Швеция още април месец имаха 20% естествен отбор, естествено стадно заразяване в Стокхолма, в столицата. Още април месец. И т.е. като го примират, то вируса по-нататък няма, хората няма да боледуват. Сега не знам колко, вече не искам да ги следа тия работи. Може би са 40 и 50% от хората. А ние в момента, последните моите анализи, които прочетах, ние сме някъде в момента около 20%. А те са много пъти напред. И сега си помислете, кое е по-хубаво, разсъждавайте простичко, човешки, да карате грип, айде да не е коронавирус, да карате грип, а лятото, март, април, май, или да го карате ноември, декември, януари, февруари. Кое е по-леко за организма и кога ще се справите по-добре? За да ви кажа, неадекватността не само на българските мерки, аз тогава говорих против нощ и точно против генерал Мутафчийски, че той не е човек, а него го сложиха, защото е генерал. Защото ние подхождат към нас като овце, които трябва като в казармата да бъдат командвани, а не подхождат с специалисти. Той е хирург, доколкото знам. Това нищо не значи. Тоест, и той е на заплата, на държавна заплата и как така. И тогава на, тотално наплаших. И виждате, че можеше да се спасим много по-лесно. Тоест много по-лесно да го прикараме. И целта на всяко едно лечение е да помогне на организма ти да се справи с болестта. А няма болг, няма хапче, което автоматично да пази от болестта или да ти решава проблемите. Собствено, ние се справяме с проблемите. Ние, всеки организъм се справя с проблемите. С болестта и проблемите. И така. Първо това искам да ви кажа. Дори температурата 38,4, 35, 39, 39,2,3 се понася по-леко от другата температура. В повечето случаи. Веднага звъннах на всички мои познати, приятели и така нататък. Повече от 60-70% го бяха прикарали. Знаете ли? И знаете ли, че от тие, това са над 100 човек, защото като го се зарази в семейството, се заразяват всички. Искам да ви кажа, че аз съм с астма и с сърдечни проблеми. Но искам и това да ви кажа, че хора на 80, 90 и на 100 години го преживяват. И го преживяват повече. И дори с лекарите и това, което пише в научната литература, е, че над една определена възраст хората са по-добре защитени. Тоест над, да ни кажа 80, но тези дълготрайните. Може би защото през годините имат имунна система. Така,
Да продължа нататък. Моля ви, помолих ви да не звъните. Моля ви. Така. Ето това е едно уриче, което спасява. Пулс оксиметър се казва. Когато се разболеете, фактически, гледали сте го по филмите, как се слага, това показва сатурацията, ето, моята е 97, или показва, че белия дроб работи добре и кръвта се окислява и отива насякъде из тялото. Когато нормалното е 95, а когато падне под 90, отивайте в болница. Иначе няма нужда. Така, това апаратче в интернет е 28 лева, в магазините по 50 лева, а в магазините на монопола кой е 100 лева. Само това искам да видите. Така. Това апаратче ви дава спокойствие. Искам това да ви обясна, че повечето от хората, с които разговарях, това са цели семейства и как се лекува, защото така са. Тази информация е най-важната. Не питай старило, питай патило. И аз ви казвам, аз съм припатил. Защото жена ми дигна температурата, след два дена второто ми дете, след два дена другото ми дете. И после чаках и аз. И в същото време починаха и единия ми приятел, и преди два дена и много други познати от коронавирус. Така. Всичките тези хора, една част от тях, не които са починали, а които са го прекарали от моя приятелски кръг, искам да ви кажа, че една част достигнаха до успокоителни. Защото най-важното нещо е да не се притеснявате. Защото притеснявате ли си, вие не помагате на себе си, помагате на болестта. 10 дена да пиеш ксанакс и разни други успокоителни, защото то не можеш да стоиш в една стая, нищо да не правиш и да чакаш да умреш. А това го направиха медиите. А това го направиха политиците и това го направиха в целия свят. И ви обясних още март месец защо. Защото света върви към трансформация. За това. Минаване от едно стъпало на ново стъпало. И той вече се трансформира. И това ще ми е следващата тема. Днеска няма да мога да завърша след новата година. Да продължа нататък, че няма да мога дори и това да ви кажа. Та, не се плашете. Колкото повече, аз ви казах, Авицена, няколко пъти ви го цитирам, Авицена е казал, болния, болестта и лекара са трите елемента за лечението. Ако болния вземе страната на болестта, лекаря не може да помогне. Ако болния вземе страната на лекаря, ще се справят с болестта. Затова всички, традиционна, стандартна, обща медицина, нестандартните практики, медицински и други, всичките казват, психическата нагласа е най-важното нещо, че ти ще се справиш. По Коледа, Георги Господинов, това е един писател за тези, които не знаят, с много големи международни награди, така пусна едно разказче, в което, сега искам надежда да ви дам, в което разказва, че когато му се е родила дъщерята, баща му е бил с онкологично заболяване и той си е пожелал баща му, им са му давали само няколко месеца живот и той си пожелал да доживее поне една-две години детето да го запомни. Това е коледно разказ. Това е коледен разказ по истински случай, който, между другото, има тотален отзвук в Германия и в други страни, защото той автор е провеждан в 36 държави. И 10 години по-късно баща му живее. Аз лично имах в по роднинска линия точно такъв случай, разберете. Имаш ли жажда за живот? Ако щеш Господ, ако щеш вътрешните сили, ако щеш имунната система, ако щеш който искаш, вярвай.
винаги ти помага и винаги ти е за добре. Това се опитах да ви обясня. Колко пъти ви казах, вярвайте, вярвайте в каквото искате, вярвайте в Господ, вярвайте в Мохамед, вярвайте в, казах ви, в Бойко Борис, ако искате, който искате, Слави Трифонов, Мая Манолова, вярвайте в каквото, но вярвайте, за да се психически да не се съсипите. Защото ви казах, повечето хора стигат до лекарства за успокояване на нервната система, защото не се живее, не се спи по цели нощи от нерви. И това ви съсипва повече. А който знае за Димков, Дънов, те това го казват преди повече от 100 години, че трябва винаги да си с добро настроение, защото то лекува. И ето затова казвам, че коронавируса такава стратегия направиха в света, че отвсякъде действа страх. Този страх убива. И мен ме беше страх. Защото след като направихме скенер на бял дроб, се видя, че това е средно тежка форма на пневмония с 25% поразяване на белия дроб. Това не е никак добре. Това не е никак добре. Така, моля ви, не звънете. Няма да ви дигна. Така. Тоест, тежката форма. И тогава се включват антибиотици. Защо ви го обяснявам това нещо? Защото повечето... Значи, направил съм си сметка да изчисля, че това предаване специално, тази телевизия полската и моето предаване, се гледат от около 100 хиляди души. Официално са 30 и няколко хиляди, 35 хиляди, но в много райони на страната, включително Сандански, София, Лозен, на много други места, никой дори и собственика тук не знае, че тя се разпространява там, а като те са като допълнителност да има повече канали. Но се гледа. Защото на мен са ми се обаждали от Сандански, от Варна, от... да ни казвам от колко други места. Така, от тези 100 000 човека, искам да ви кажа, че в следващите няколко месеца поне едно 30-40 ще прекарат този вирус. За това ви говоря тези неща. И ви казах, че всичко тук опира и пак всичко опира до парите и до финансите. И ви казах, ето, справянето с кризата можеше, ако ще има в пъти по-малко разболели и починали, ако тестовете за PCR са безплатни и скенерите са безплатни. И няма да се стига, а сега колко хора, които са с 300 лева пенсия, ще отделят по 100, 150 лева за скенери и за кръвни изследвания. Колко? За да са. Важното е да се проследи болестта, къде отива, т.е. да има контрол върху нея за всяка болест, но и за тая конкретно. За това ви обяснявам аз в момента тези неща. Т.е. отиваме до парите. Отиваме до парите и винаги е било там. И ви казах, че мерките са неадекватни точно заради това. Т.е. мерките не са за справяне с корона кризата, а са за справяне с политическата криза. Това са съвсем други неща. И оттам нататък ви казвам, че се пият един или два антибиотика по друга причина. Един от водещите полски професори даже казва така. Ако си следите сатурацията, т.е. окисляването и скенера ви е, зависи какво състояние, независимо, че имате пневмония, защото в повечето случаи след коронавирус имате вирус на пневмония, не се пият антибиотици, защото те допълнително засипват организма. Но ние в този случай, понеже беше средно тежка, тежка вече отива към летален изход, два антибиотика. Плюс, сега ще ви обясня и механизма, въпреки че така, това е защото когато ти са поразени белите дробове, поразяват се алвеоли. Това са най-малките. Вируса как действа? Той се прикрепя към червените кръвни телца, към тях и се разпространява из организма. В алвеолите там са най-финните и
образува тромбози, т.е. слепват се червените кръвни телца, затова почва да се пие и кръворазреждащи. Повечето, които имат лекарства. Веднага. Затова ви казах на 4-я, 5-я ден, ако поддържате температура, хвърляте едни 150 лева, снимате си белия дроб, за да знаете как продължите нататъка. Умира се от това, че някои се правят на герои и препускат, протокола се казва, пропускат тези фази. Защото при повечето протича леко, но не се знае вътрешните промени. Точно в белия дроб. И ви казах, пият са тромбекс. Това е за да не ви се слепват червените кръвни телца, защото като се слепват, те в най-финните кръвносни съдове са в белите дробове, те правят тромбози, те запушват, почва, некроза се казва, почват да умират там и така става вирусната пневмония. И се засяга целият дроб. Затова се пие това нещо. Това, което ви казвам за лечението, т.е. се опитвам да помогна на едно 30-40 хиляди души, които ще го прекарат до май месец поне от тези, които ме гледат в момента. И другото е кортикостероиди. Защото другия ефект, затова ви казах, трябва да си проследите картината, е, че имунната ви система, цитокинова буря се казва, което може би сте чули, почва да се бори срещу тая вирусна пневмония и почва тя да изяжда, да прави по-големи щети вашата имунна система на вашия бял дроб. Така, задължително, разреждане на кръвта да не се слепват. И това се пие поне месец, дори след изликуването. Да не се слепват червените кръвни телца, за да не може да образуват тромбози. От това, т.е. разберете логиката. Не вируса е толкова опасен, а последствията. Вируса просто образува като домино една верига, в която се отключват следствията. Та, разреждане на кръвта, някои пият аспирин протект с антистенокардин, другите лекари изписват дексаметазон кортикостероид за потискане на имунната система и тромбек, за да не се слепват това. И това е лечението, това е протокола. И това ще ви кажа. Това и си следите развитието. Вирусната пневмония са пият антибиотици, за да не прерасне в бактериална, защото помислете си, ако имате една раничка на ръката и ви постоянно си миете ръцете и я дразните, тя не зараства със седмици. Ако я оставите, тя за един ден, ден и половина без да я пипате, си зарадва само себе си. Но в белите дробове е по-лесно, така се обяснява, е нещо, като рана се образува от това нещо. И тогава вие всичките вируси и бактерии, вирусите даже не, бактериите от въздуха, плюс този смок и тая мъгла е най-лошото нещо. Затова тя се лекува вкъщи на топло. И то се лекува две седмици до месец пневмонията вирусната. Самата вирусна пневмония отминава сама. Но бактериите, които вътре в белия дроб са отворили рана, вирусите, бактериите правят бактериална пневмония. И за това се пият и антибиотици. И това е основното лечение, което спасява човешкия живот. И вярвайте си на GP-то. Така, другото, защото няма време. Лекува се месец пневмонията. Това е тежко заболяване. Аз имам три прекарани пневмонии, след което от това имам астма. Което е белия ми дроб, работи на ниски обороти, да го наречем. И нещата спът. Знаете ли, че във всички страни има протокол, т.е. как се лекува? Първо, второ, трето. Е това, дето ви го изредих аз, които аз съм си направил труда заедно с лекарите, които уважавам и обичам и които са едни от водещите в Пловдив и България. Е това лечението. И това спасява човешки животи. А в България, знаете ли, че има 16 такива протокола? Няма единен. И ви казах, специално съм си направил труда да прочета софийските какво дават, пловдивските какво дават. А знаете ли, че в момента изпитах студенти и имаше болни, 20-30 човека, над 100 студента съм изпитал по интернет, естествено. Имаше студенти в Хасково и други ги лекуват по съвсем грешни начини. И му казваш, и то не може да казва, доктора ми каза така.
Защо ни излезна Министерството за здравеопазване така, ликува са първо, второ, трето, четвърто, ето това. На този етап се прави това, на третия етап се прави това, на четвърти етап се прави това. Така. И за да приключа с тая тема и да мина към другите неща, искам да ви кажа нещо друго. В инвермектин, това е лекарство, което се произвежда в България и е първото, което е в протокола на Съединените щати. В момента то е за животни, за ликуване на краста и се произвежда в Биовет Пещера, ей тук, и от някъде от средата на на януари ще го пускат и за хора. Чакат се разрешението. И е сигурно, че помага. Тоест, разберете, че с... Пак обобщавам. Няма хубава болест. От всяка болест, независимо по какво каза ви, по генетични и други фактори, има осложнения. Но това същото нещо трябва да го минете леко и безпрепятствено. Така. И другото. Начина на живот. Абсолютно начина на живот. Най-пострадалите са, примерно, американците са. Държавата най-много пострадала по проста причина. Най-много затластели. Най-много хапчета, най-много други неща и така нататък. България не е точно така. И сега. За ваксините. Кажете, да. Ало? Да. Господин Зачев, благодаря ви от сърце за това, че за тая хубава лекция на COVID, дето изнасяте. Мога ли да помоля да обърнете внимание на едно друго нещо? А то е видеото в интернет на господин Христо Иванов. Вижте го, много е важно, господин Зачев, много по-важно от всички тия ковиди, вакси, антивакси и така нататък. Много важно видео има господин Христо Иванов. Така, значи... Вижте го добре. Аз съм го видял, да. Той е господин, който говори за тия салами. Абе, не давайте думата на този ограничен човек. Той пълни абсолютно и ти говори. Добре. Той да си чували салами, да пише за салами. Добре, добре. Благодаря ви, благодаря ви. Така, сега, и много теми исках да развия, но сега ще ви кажа за ваксините. В България с ваксинирането, както говорихме, както правихме, ние винаги сме анти на антито. Ние сме анти на антито на антито. От който ни кажа, ние сме на обратното. Ваксините в България в най-добрите години за грип А са 3% от населението. Не знам, за да спре изобщо вируса, се смята между 40, в зависимост от структурата на обществото, 60 до 70% от обществото. Така. Сега ще ви кажа. Тоест, скоро пандемията няма да свърши. Дори ако тръгне в целия свят вакцинацията много добре, може да затихне края на октомври 2021. Ето, за това мислете. Това са последните научни данни. Не сега, след почти една година. Разберете това нещо. Разберете го. И ти казах, през цялото време ще налашкат. Нов щам в Великобритания, друг щам, това, онова, това се получава, онова се получава. Няма такова нещо. Разберете, на маймуни направят. И е точно така. Другото искам да ви кажа. В България, затова не вярвайте, аз просто вече не пускам телевизия, моите хора не пускат и чета само в интернет, само отбрани неща от сериозни хора, защото има всякакви глупости, които манипулират вашето мнение. Така. В България, вижте, при 6-7 хиляди PCR теста, аз така, ако бяха тестовете безплатни, всичко ще бъде ясно. Знаете ли, че големите предприятия, дето имат 300, 600, 500 човека, сами си правят тестове, антигенни и PCR тестове, те си правят на работниците. Защото представете си, ако пламне едно огнище с 1000 или 2000 човека, както в Пловдив има редица фирми, дето са с по 1000 човека, ама и с 500, те работодателите си плащат. И като ако се разболее Иван, след това почва около него, след това пламна в цялото предприятие и всичко около 20 дена трябва да спре целия завод. И затова те си плащат от джоба. Само че плащат по 17-20 лева за PCR тест. Не плащат по 100.
и им правят на седмица, някой на 3 дена, на 5 дена им правят прегледи. И там се оказва, че тези изследвания са много по-важни. 3% от населението, от изследваните са заразени. А в България, като ви покажат с официалната статистика, 40% от тестовете. Виждате ли разликата? Другото, когато си направиш PCR тест, обикновено е 6-7 хиляди на ден се правят. Събота и неделя се правят по 1000. Но разберете нещо друго. Когато са 7 хиляди тестовите, антигенните тестове, във всяка аптека ги има. Официалните обаче антигенните тестове са 47-48 хиляди на ден. Но те, понеже не са официални, хората са болни, но не искат да имат карантина. И затова между нас тъкат безкрайно много болни хора. В пъти по-болни. Разбирате ли, в пъти? Тоест, и го изкарват, ей така. Тоест, официално са 80 хиляди или колко са преминали коронавируса. Аз ви казвам, сигурно скоро ще дарим 2 милиона. Милион, между милион и половина и 2 са го прикарали този грип. Това да знаете. Тоест, не се плашете. Това е над 1 милион души със сигурност. Но моите субективни анализи са по-скоро към 1,5-2 милиона. Така че, ето ви как налъжат, и само това да кажа. Риба се лови в мътна вода. 2 милиарда и 200 милиона бяха дадени, е така. Ушким за справяне с корона кризата. В момента са дадени безотчетно 1,4 милиарда, точно преди нова година, с договори на тъмно, дето са безотчетни пари, дето никой не знае. Тоест, разберете, в момента се прокарват неща, вторачени в тези моменти за болестите, които да ни управляват следващите години. Тоест да накрадат милиарди. Това да знаете. И сега ще ви обясня нещо, което ще скандализира тези, които не знаят, но след месец, месец и половина аз ще ви го покажа черно на бяло. Смъртността наистина се покачи много рязко декември месец, ноември и декември месец. И въпреки всичко имах цяло предаване. До юни месец ви казах, че от 2015 година насам, всяка следваща година, смъртността в България пада. И колкото и да ви е чудно, общата смъртност, починалите за цяла година в България, с тия високи нива на починали в момента от ноември и декември, ще е пак по-ниска от 2019. Това е хубаво да се замислите. Аз имам обяснение, но ми трябва половин час да ви го обясня, а нашето предаване свърши. В следващото предаване след нова година искам да ви кажа как ще ни удари кризата, как ще се опитат да ни манипулират, как ще се опитат да ни разиграят, и ако сме шарани, ще се вържим. Бъдете здрави и честита нова година и весели празници!